Здравейте! Днес ще посетим манастир Свети Йоаким и Ана, разположен до село Бистрица. До него се стига сравнително лесно, намира се на около 30 минути спокойно ходене от края на селото. Тук има една скулптура и доколкото разбрах, това са Свети Йоаким и Свети Ана в прегръдка. А в ляво е язмото, от което за съжаление не течеше никаква вода. Сега нека ви разкажа някои интересни факта за това свято място. Манастирът е построен върху основите на по-стар манастир Свети Петър от 10 век, който е разрушен през 14 век по време на османското нашествие. За съжаление, от стария манастир е оцелял само един каменен кръст, който се пази и до днес. Искрено се надявам да го видим. При разкопки в района са откривани тухли, керемиди и следи от градежи, което показва, че старата църква и гробница са били част от по-голямо селище, съществувало и през ранното средновековие. Манастирът днес е постоянно действащ, с един монах, ако не се лъжа. Днешната църква е осветена през 1950 година. Тя е издигната върху могилен некропол, като под наоса, това е главното вътрешно пространство на храма, се намира запазена антична гробница от началото на 14 век. Църквата е еднокорабна, едноапсидна, с купол, има вътрешен и външен претвор. За голямо съжаление беше заключено и сега ни остава да видим какво има отзад. В двора на манастира растат 12 вековни дървета, за които местните хора вярват, че притежават силна енергия и носят духовно спокойствие. Най-вероятно това е каменния кръст, който е останал от стария манастир. Благодаря ви много. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се. До скоро!